Защо да препоръчам Secret Spa? От първия момент, в който попаднах тук, разбрах, че това е специално място. Това не е просто спа център. Това място е в центъра на Лозенец, в Сърцето. Имам къде да оставя колата си. Радвам се на страхотна атмосфера. Тук е топло. Посрещат ме с усмивка и интериора е изключително красив, което за мен е като интериорен дизайнер, разбира се, е много важно. Така че това е Secret Spa. Secret Spa е тайно място, което може да дойдеш по реза и пантала и отдолу да си с пански. Шегувам се, Secret Spa е най-якото място в София. Под една жилищна сграда, което никой не очаква това нещо да го има тук в жилищна сграда до Южния парк. Много е яко, идвам по костюм, тръгвам си по костюм, а отдолу съм по бански. Secret Spa. Secret Spa за мен е едно място, което носи уют, радост, релакс, много красота, изисканост и най-вече неповторимо изживяване, защото като човек, който е бил в доста спа центрове, смея да кажа, че тук наистина човек се чувства като у дома си, чувства се спокоен, може да прекара време със своите близки, да изкара незабравим празник, дори само с половинката си, или да си направи парти и то така както иска, с любимата си музика, с любимата храна и с любимите си хора. Така че препоръчвам на всеки, който не е посещавал Secret Spa, да дойде и да опита от това вълшебство. В така натовареното ежедневие Secret Spa е място, където наистина човек може да релаксира и да се отдели от тежкия работен ден, буквално да доби усещането, че е на стотици километри от София и за мен това наистина е безценно. Secret Spa винаги избирам това спа, защото максимума на посетителите е 8 човека. Приятно е, спокойно е, релаксира и тялото, и ума. Много съм щастлива, че открих това невероятно място, Secret Spa. Това е място, което насред градската среда, в забързаното ежедневие, буквално на 5-10 минути разстояние в центъра на София, можеш да дойдеш с любим човек или с най-близките си хора, да релаксираш, да поплуваш, да получиш едни от най-добрите масажи. И искрено се радвам, че има човек, който е създал такова място, в което освен спокойствие и релакс, да направиш, ако щеш, и някой празник, да отпразнувате рожден ден или просто да изненадате любимия си човек. Secret Spa е един уникален оазис с прекрасна локация до Южен парк и Paradise Mall. Препоръчвам ви за тимбилдинг събития, за рождени дни, момински, ергенски партита. Тук е един спокоен оазис, където дори да не е парти, може да изкарате прекрасно в private обстановка, само вие и вашите гости. Secret Spa.